Аз смятах да пропусна да гледам този филм. Welcome back, Зара Лавова. Днес ще направя ревю на филмът Instant Family. В този филм се разказва как едно семейство решава да осинови 3 деца. Няма да използвам спойлери. Достатъчно е това, което сте видяли от трейлера. Това е една затрогваща комедия. Да, точно така, комедия с участието на Марк Уолбърг. Някак си лично аз не бях свикнал да гледам Марк Уолбърг в комедии. Предимно го свързвам с екшени и с по-сериозни роли. Но смея да твърдя, че в този филм се справи много добре. Партнирайки се с Роуз Бърн. Това е сцена от филма, а това е най-голямата им дъщеря, осиновена дъщеря, която в реалния живот се казва Исабел Монер. Освен страхотната и актьорска игра, се оказва, че и пее страхотно. Ако твърдите, че обожавате да гледате екшени, но въпреки това вътре във вас се крие една сантиментална и чувствителна личност, този филм е точно за вас. Особено въздействащ момент е финалната сцена, която наистина много ме докосна. Непременно не пропускайте този филм. Много силно ви го препоръчвам. Както виждате, някакво издание, непознато за мен, с име Фанданго, го е описал последния начин. Warm, funny and good for the soul. Тоест, забавно и добро за вашата душа. Ако все пак стигнете до киносалоните и го изгледате, било то заради това ревю или заради страхотния актьорски състав, дайте един пръст нагоре и долу в коментарите споделете вашите впечатления от филма. Аз бях Мистър Загора.